от едната и половин песен от другата. Едното от Кипър, едното от Изгора. Само за да чуете. Аз ще помоля, тъй като Фадо от Нимбра се изпълнява от мъже, аз ще помоля Тяго Сантош да ме акомпанира с първия глас, аз ще правя втори глас в Фадо, да ще изгодим. В първото Фадо няма да участва перкусии, защото просто не е позволено, нито пък имаме аранжимент за това нещо. И както преди малко с някой говорих, няколко сложим перкусии, пък и в Фадо Нимбра ще нараспънат користите. Лирически, тържествен и много често има и трагическа нотка. В много от песните от тази група Фадо Коимбра се пее за стари времена, за герои, рицари, кралици и така. Но всичко това е пак свързано с любов, с чувства и така, както каза. Фадото е чувство. Сега ще използвам едно парче, което е част от албума. Казва се "Едно Фадо се ражда". Тя е така доста весела, доста позитивна песен. Какво мога да кажа за нея? Амалия Родригш е изпълнявала през 60-те години на миналия век. След това просто забравям тая песен, никой не знае защо не е пяла повече. Много странно беше как я намерих аз и реших, че трябва да я запиша. Първо, защото не е пята от никой друг. И второ, защото е една прекрасна песен, една много позитивна, може би най-позитивната песен от албума. И сега ще поканя също Иво Мартинч да се включи при нас. Само с този малък снер кахон, разбира се, вечер ще чуете целият екип, целият сет. Да. Tudo, né? Do início ao fim.
и как